става хора, аз съм про-геймър и с мен тук е... Сори, с мен тук е топ-кул геймър. Ау. И не сега имам Skywars, не в сервер, просто е така, взех мап от някъде. Не помня откъде, мап по Minecraft и да, извън синия отбор, че там е зеления. Нека започваме. Има и лъкове, аз ги видях. Това е хубавото. Ти да не си играл? Не, просто разгледах мапа. Докато играх. Още падам. Аз още не съм паднал. Тук има екстра... Тук има от тия новите стрели. Сериозно ли? От 1.10. Вау, това е яко. Значи сега скоро са го правили. Може би. Ма тук при мен няма това от новите стрели. Не. Аз нямам меч. Аз имам. Малей, как нямам меч? Моята бута внимай. Виждам та. Аз кои стрели стрелям? Аз имам invisibility. Стреляме с invisibility. Меч и то даймонд. Ма аз нямам. Аз имам само обикновени стрели, не е честно. И не то виждам. Айде, имам invisibility, сега се оцелих. Не си му оцелил? Мен бе. Тия стрели си го остат, аз цели първо от тия. Имам instant damage. При мен няма хич яки неща. Ама аз пак нямам меч, имах поне меч. Там. Ама аз имам даймонд пак. И Не. се скача. Айде бе, instant damage. Кашката, ако те оцеля. Добре. Поне стига ли до острова им? Едва почти стигат до острова ми. Да, стигна ли до това? Горе-долу. Хвърли се лъка! Как така? Къде отидеш? На острова. На дървото. Ама схвърлих лъка. Така че... Тия работи си ме запазят първия път. Нали? Не! Ами аз отивам на... Ти на кой е зелен? Аз отивам на пърпъл. Аз без да исках, обърках нещо и сега. Какво? И сега нямам блокове. Трябва да си направя тия блокове от забравих и Де да бъде първи. Пърпъла къде? Не знам. Как си отишъл? Не знам. Не знам май до... Не знам. До синия е май. Аз нямам... Тук няма много блокове. Ма ще чупя колкото имам. Аз мога да спусна вода, има майс. Това е супер. Пуснах ли? Видя ли? Не видях. Май тече вода на острова ми. Видя ли? Ай, ти ли имаш? Ай. Да. А пък имам вода и кофа. Аз кофа имам слава. Той аз имах, ама не разправя да ми стана на обсидиан и сега взимам водата от... Искам да видя кой има на спална. Не, той там няма. Не, моля ще се хвърля. Ти да ме будеш, има вода тук. Спокойно съм. При мен има вода. Той ще ме оцели. При мен има много вода. Оле, ще да още малко до едва. При мен няма такова, че има при тебе. Не е честно.
последен остров. Как последния път, бе? И... Имам само един блок останал. Бия. О, What? Бачо летя очи. На този остров последния дет отидах, има много хубави работи. Целия съм даймонд. Ти къде си? Спалнат? А на мидъла ли си? не. Има и чест! На дървото. Той има. Той си има. Ти къде си? Аз съм на едно гадно място. И може да ме теглиш. На остров, нали? Не съм на мидъла. Не мидъла. На това, дето с животните. Виждам. Ама няма блокове, това е много гадно. Видях откъде... Чакай, къде си ти? Ти си някъде нагоре, откъде си ли отгоре, а не? Откъде идваш честа ли? Това са моите. Ти оттам май няма оцелиш. Ти ще оцелиш чак. Don't kill me. Я съм на този остров за животните. Има... Бива. Нямам блокове. Идват ли тия топки при тебе, виж? Не. Ма виждаш ли нещо? Не. Защо при мен няма блокове? Мини хич няма блокове. Аз съм до тук, аз нямам блокове. Просто не ми дава никакви блокове. Никой остров няма блокове. Дори и на моля. Никой няма. И той не може да взема от островите никакви блокове. Стой. Взех 7. И аз взех. Още един ми трябва. Добре, не мога да взема никакъв блок. Взех още един. Супер. Айде, отивам на последния остров. Не ми дава. Не, на моя си. Ти иска оттам да се върнеш. Да мога да събера от тук малко такова блокове. Едва ли ще стигнат тия 12 блока, дето събрах. Много. Падна ли? Сега няма остров за тебе. Аз си мисля нещо. При моя ли идваш? Не. Аре бе!
стигли отново мапа и да играем в следващия епизод. Искаш ли? Да. Ама някакъв друг имаш ли? Имам. Ляма па и хора, надява се харесал как бос ме маби в тази игра. И до следващата игра. Bye bye, my friend.